Много груба грешка, която допускат наемателите. Обикновено, когато хората си търсят апартамент за наем, обикалят на разни огледи и накрая се спират на един апартамент и решават, че искат да подпишат договор за него. В може би над 90% от случаите наемателите не се интересуват чия собственост е този апартамент. Дали е на човека, който ще ти го отвори да го погледнеш, дали е на съседката отстрани, дали е на някой човек, който живее в чужбина и най-важното, този, който ще подпише договора, има ли право да подписва такъв договор. Почти никога не се случва наемателя да изиска нотариален акт или пълномощно на човека, с който ще подпише договора, който ще се подпише под наемодателя. Това може да доведе до доста неприятни сценарии. Сценарии от това собственик му да не знае, че имотът е отдаден под наем, може да попаднете на някой много съвестен брокер, който е решил да ви измами с определена сума пари, а може и да е някаква семейна къвга, някой да е решил да даде апартамента под наем, без другия да знае и на първия месец да дойде реалният собственик на имота и да ви пита какво правите в неговото жилище. Затова изисквайте документа за собственост или пък пълномощно, ако човек се представя за пълномощник, така че да сте сигурни, че може да живеете там. За още имотни съвети последвай ме.